малко са 12, сте, взаимно сме споделяли един към друг. Благодаря. Проблемите, които постави пред нас, мисля, че ще изразя всеобщото усещане, че ние бяхме поставени пред един много същностен, теоретичен, екзистенциален проблем. Смятам, че можем много да говорим по този въпрос и че вероятно лекцията е предизвикала много питания, много мнения, но мисля, че не е редно сега да провеждаме дискусия и да използваме тези въпроси и това, което постави пред нас професор Попринаров, като възможност да се наруши това решение, което той е вече многократно изразяваше, че ще прекъснем контактите, напротив, че тази лекция е началото на една бъдеща дискусия, която ние ще проведем в аудиториите на Югозападния университет по време на конференции, по време на срещи други, които може заедно да осъществим. И в края на нашата среща ще помоля да ми позволите да поднеса от името на такива философски и политически науки на всички присъстващи един подарък, който е онтологично е онтологичен на контравес на болката, удоволствие. И още нещо, все в тази връзка. Хубаво е шоколадо, виждам. Така че да изпитваме не само болка, която да ни просветлява, но да се насочваме и към удоволствието, което мисля, че също си струва. Благодаря на всички участници.